И така, хора, здравейте, аз съм Кокича, приятелят на Данито, както е писал в описанието, там в ония клип на Minecraft, мисля, че беше. И така, днес снимаме на Need for Speed. Така, мисля, че ще ви хареса моята кола. Само да зареди, че малко гадно зарежда. Само да натисна някои копчета. Само да напиша нещо. Опа, не е тъс кола. Ето тая кола. Ама не е тъс. Както и да е, ще сменя колата. Другата. Имам една друга кола, господа. Значи, ето я. Сега ще ви покажа. Да, между другото ще се чака доста. Трябва да видя. Опа, забравя. Не знам точно. Ето и другата кола. С нея ще карам. Ето я. След 15 минути, мама. Така, ето я. Не чак толкова зле. Аз така мисля. Ще направя там едно състезание и ще спра клипа, защото искам само това да е ориентиращо клипче. В смисъл да видите как е. В смисъл да видите каква е играта и после ще продължа с клиповете. Не знам дали ще стане хубав клипа. Затова само като свърша това и... Да, между другото, нормално е да съм не на първо място. С моите коли бих свикнал да съм на първо място, ама има и по-бързи коли от моята, тъй че не ми се сърдете, но пък и това е просто ориентиращо, само да знаете какво е. Ето я, това е моята кола, после ще ви покажа всичко. Така както е писал Данито в описанието, ние се завръщаме. Има още няколко профила, но Данито си им забравя паролата. Аз наистина никога не съм бил виновен. Аз съм човекът, който е безгрешен. Между другото искам само да кажа. Така ми викат. И сега нормално е да съм доста по-малко. Така, отзаде ще ми дойде един. Гледайте мапа, ако искате. Гледайте ми колата, ако искате. Всъщност аз съм... Преди беше много по-лесно да се съберат пари и затова на едно състезание се печелиш по 50 и по 60 хиляди. А се печелят едва по 1000. Едва по 1000. С C класа. Между другото искам да кажа, че тази кола е B класа, една от Highest класите. Значи, ето я, ето, B класа, Overall 575, ето я колата. Не е нищо особено. Тук може да се преводи сам. Пред мен е Aston Martin DBC. Porsche 959, мисля, че беше, да. А-класа, естествено, много хубава кола, също А-класа. Само А-класата е пред мене, това BMW е уникално хубаво. Porsche Panamera Turbo, хубава кола, B-класа, повече, по-голем overall, но аз съм по-долу. Chevrolet El Camino SS, няма кефи много. BMW първа серия M-Club. И Audi R8 42 FCI Quattro. Всъщност, чака малко. Да, аз съм със същата кола, само че съм изложил спойлер, и неон, и window tint и така. Ето, имам One More Lap по тройката. Работя. И така, това беше от мен. За сега, довиждане хора. Мисля, че това беше Record the Screen. Чакай. Не.
И така, мисля, че това беше супер. Чао. Довиждане.